За втори път Варна е домакин на голямо научно събитие с международно участие, посветено на здравните грижи. Конференцията е с наслов «Здравните грижи – принос за качеството на живот». Първата конференция показа, че има изключителен интерес и това ни стимулира да организираме и да проведем и втората конференция. Основните цели, които сме си поставили тук, е да дискутираме актуални проблеми в областта на здравните грижи, обучението на студенти, в професионалните направления, обществено здраве, здравни грижи и опита, от който ще ни бъде предоставен тук, който ще получим от нашите колеги, ще бъде изключително ценен за бъдещата ни работа в осъществяването на медицинската практика. За наше щастие имаме и така изключително голям брой регистрирани студенти от Медицинския университет София, от факултета по обществено здравеопазване, от филиалите в Шумен към нашия университет, студентите от специалност медицинска сестра от факултета по обществено здравеопазване. Участниците ни през тази година се разширяват. Имаме заявени участия от Силистра, от Карнобат, от Русе, от София, от Варна, от Добрич, от Шумен. Повече от 80 са докладите в двудневната конференция, над 180 са участниците, а гостите са от Турция и Македония. I'm so happy to be invited here. I want to... Много съм щастлива от поканата да участвам. Искам да благодаря на ръководството на университета и също искам да изкажа благодарности на професор Борисова и доцент Ванкова. Всичко е чудесно. Това е първото ми посещение. Всички са много гостоприемни и се надявам, че ще се видим отново тук. Бях тук една година на разум и сега сме тук на конференция. Какво очакваш от тази конференция? Защо се записа за участие в нея? Пред се чест и задоволство ме да бидам тук. Добивме покана от професор Борисова и очекуваме да научиме нови работи и това. Сакаме да се стекнеме с по-големи изкуства, повече знания. Факт е, че през последните години броят на специалистите по здравни грижи у нас намалява, а средната възраст на медицинските сестри е 54 години. Сходна е ситуацията и с акушерките. Проблемите в областта на здравните грижи са много и с този форум организаторите се надяват да направят крачка напред към по-добро здравеопазване. Основните проблеми са насочени към съвременните тенденции в предоставянето на здравни грижи и в обучението на студентите от това направление. Също така ще се дискутират теми, насочени към клиничното сестринство, т.е. точно специфичните грижи, които трябва да бъдат осъществявани при различни заболявания. И също така има секция и заявени участия с представяне на доклади във връзка с история на медицинските професии. Музикални поздрави към участниците имаше от танцовия състав на университета Диана и от студента по фармация Сезгин Алков.